Внимание! Топ предложение. Автобонус мечта. Пуск 11 ноември 2016 година. С поддръжката на един от гурутата в индустрията. Пуск едновременно в над 180 страни в света. Популярността расте с всяка измината минута. Условията на автобонуса мечта. Месечен оборот от $1800 и получаваш автомобила още първия месец. Това е 10, 20, дори 30 пъти по-леко и по-изгодно, отколкото в която и да е друга компания, защото там стокооборота е много по-висок и правото на автомобил получаваш не по-рано от 4-6 месеца, а тук това е възможно още първия месец. Сега е времето. Побързайте, приятели! Заемете позиция в компанията.